Така, днеска започваме с ново видео от Ross Games BG. И имам само 13 минути и 57 секунди, за да мога да запиша едно видео. Така че да започваме. Аз съм Рос и днес ще реагирам на български Thug Life. Така, понеже няма някаква компилация, която да е готова, или поне аз не намерих, приготвил съм 10 клипа, като ако искате, може да направя една така компилация и да кача клипа утре, например. Но днес нека да погледнем на тези български Thug Life и да видим дали са сполучливи всъщност и започваме. Да, този първия го знам всъщност, но в крайна сметка нека да започнем с това. Мерентон продължи 42-то заседание на Общинския съвет. Мога да се смея, човек. Уникален човек. Така, Симеон Краев сега. Омага. Боже господи. Очевидно просто е открадал нещо и но знаете като се активира там алармичките, когато нещо не се е маркирало. Да, още е това, този Thug Life. Този възрастен господин ще ми казва. Как възрастен? Аз съм по-млад от тебе. О, добре. Аз съм по-млад от тебе. Направо се е Thug Life. Това е нещо уникален Thug Life. Определено трябва да направя някаква компилация. Така, Борис Братухчев от Big Brother. Тук опита се да ми се извиниш, идваш тук и с това фалшивото, да ти се извина и ми кажеш, че няма смисъл, мен не ме интересува, ти се обръщаш и продължаваш. Не го тук с тия театри, бе, човек. Тук да легнеш, да пукнеш, да умреш, ще те подмине, няма да ви пука за тебе, разбираш. О, майко! Да, между другото, това съм го гледал. Не се гордея с това, но съм го гледал. Много странни хора бяха вкарали в последния Big Brother. Между другото, както всеки останал, между другото. Така направо от кухтета, обдаскал явно. Очаквам нещо много готино, но... Аре де? Ще има ли нещо готино? Още една компилация от Big Brother. Само за бележките 1000 лева ли си, бе? Тхула ти майката. Добре, хубаво, че беше допълнението, омага стига вече. Добре, това е последното от Big Brother. Той седи там, той цар, той господар, той коли, той беси, той гледа лошо, тук всички... Ти гледаш лошо. Не! Ти гледаш лошо. Напротив, аз не мога да вирея с такива Между другото хора. бях за него. Да, мигам. Стоп! Добре, това беше най-доброто. Ма това е много гадно. И какво? И какво? Ти си просто един нагъл пошъл тип. Ти си дявола, човек, отвътре. Ти си черен. Разбираш ли? Не знам... Как може да си вярваш, че ти ще останеш тази къща? Това е абсурдно. Човек, не са ги направили добре тия Thug Life от Big Brother поне. Добре, има още два Thug Life, да ги видим. Така... Това... Поне ще е натурално, нали? Има 2 харесани 5. Така, това е последният Thug Life, мисля, че. И нека да го видим. Надявам се това да е добър. Дърмела рекламата. Поема всички извивки на тялото и аз чувствам много добре да тренирам върху него. На него можеш да правиш всичко. Можеш да се отпуснеш след работа, да си провериш почтата. Или... Добре. Това ми харесва определено. Това беше много добра. Чакай. Филмът от Memory Piano поема всички извивки на тялото и аз чувствам много добре да тренирам върху него. На него можеш да правиш всичко.
Можеш да се Пича, отпуснеш много- след работа да си провериш почтата. Или Добре, това ми е любимото. Или... Окей, добре, момент само да видя дали ще намеря нещо друго интересно. Добре, значи това беше. Това беше от мен. Това беше Rose Games BG. И чао, браточки.